Добър вечер, мили приятели, брате и сестри. Нека намерим песен номер 136. Се помолим. Мили Татко наш, благодарим Ти в името на Исус, че Ти си наш баща. Благодарим Ти, Боже, че ни даде желание тази вечер да бъда тук, в църквата. Господи, благодарим Ти, че ни даде този хубав молитвен дом. Моля Те, Господи, моля Те, Боже, нека бъдеме едини. Наистина, когато дойдеш да Те чакаме, сега Те моля, Татко, за пастора. Говори Ти чрез него, Боже. Дай му свободни мисли, дай му Святия Дух, а на нас, слушатели, отвори нашите сърца, за да може, който ще се говори от Божието Слово, Татко, да попадне в нашите сърца, да бъде слава и чест и поклон пред Теб. Бъди се с нас, Боже. Амин. И сестри, неусетно дойде септември месец. Става ми студено. Почваме да мислим вече да се подготвяме за времето, което ще ни плаши. Естествено, зимата не е лесна. Но пък имаме нашият Бог, на когото уповаваме за всичко в живота ни. Божият народ ще бъде запечатан и ние всички знаем, че ще минем през определени периоди в живота ни. Няма да има запечатване на Божият народ без преди това да е бил изпратен Святия Дух за Божият народ. Скъпи присъстващи брати и сестри,
Само че Святия Дух ще бъде изпратен за онези хора, които са направили първо правило в живота си. Истинската, жива истина, която променя всеки ден под влиянието на Божията благодат и сила, всеки човек да го доведе по-близо до Голгота, защото на Голгота започна началото на всичко, за което ние говорим. Вярно ли или не? Ние сами можем да си отговорим. Ние ще преминем през изпита на дълбоката вяра, която би трябвало до сега да имаме. Всеки ден, когато хората отиват на тренировка, трябва да си личи, че са направили нещо в живота си. Тези, които са много редовни на тренировки, дигат много тежести, веднага им личи по ръцете, че са силни и здрави. Така ли е, приятели, брати и сестри? Когато обаче не го правят, какво се случва с тях? Ами не им личи нищо. Затова Библията ни казва, че църквата Христова ще трябва да има своята невероятно жива опитност за печеленето на Святия Дух, даден от благодата чрез Христа и Неговата милост. Затова Божият народ трябва да мине стъпка по стъпка в принципите на истината. Принципи, които не можем да отминем. Искам да ви питам, кой измисля правилата за спасение? Аз или Бог? Бог или ти? Следователно, ние трябва да търсим не себе си, а ние трябва да търсим този, който ни е казал как и какво трябва да направим за нашето спасение. Във 2 Коринтян 11 глава, 2 стих, апостол Павел, вдъхновен от Святия Дух, споделя тази дълбока и силна мисъл, която кара църквата да се замисли върху тези невероятни и славни думи. 2 Коринтян 11 глава, 2 стих. Защото ревнувам за вас с божествена ревност, понеже ви сгодих с един мъж да ви представя като чиста девица на Христа. Скъпи присъстващи, състоянието на църквата ще бъде много странно и естествено Бог ни предупреждава, че ще се движим по ръба, но Бог ще има за цел да направи нещо, да ни сгоди с един мъж, да ни представи като чиста девица, неопетнена от фалшиви учения, от прелюбодеянията с чужди мъжи и блудството с онези, които са нечестиви. Бог предупреждава църквата си, че състоянието й ще бъде страшно, защото тя ще харесва и ще обича да се движи по ръба на нещата. Вие стигали ли сте до ръба? Не е приятно и не е хубаво. Но Библията ни предупреждава, скъпи приятели, че църквата, която ще се готви за идещият младоженец, за съжаление ще трябва да се случи нещо с нея. Нейната опитност трябва да се промени. Много пъти са ме питали, мога ли да пея. Църковни песни, може би. Но не мога да правя онова, което не мога. Мога да правя това, което мога да правя. Но не мога да правя онова, което не ми е дадено от Бога. И затова Господ Бог сега, моля, не го забравяйте, ще подготвя народът си с божествена ревност, за да ни сгоди, като ни представи чисти, без недостатък за онова, което предстои да се случи. Скъпи присъстващи брати и сестри, много хора проповядваме едно и също нещо. Докато дойде Христос, питам ви, ще грешим или няма да грешим? Питам. А ако ще грешите, защото дойде Христос, тогава няма как да ви спаси? Без петно и без бръчка, моля, внимавайте в стиховете. Това е нашата проповед. Божият народ, за да излезе Христос от светилището, трябва да има запечатване за Божият народ, а Божият народ да не се е оставил да бъде под влиянието на греха, защото, брати и сестри, не може да задържим вечно Христос в светилището. Как да хвърли кандилницата от ръцете си, когато народът му продължава да греши? Ти говориш грях, ти говориш грях, изповядваш, аз изповядвам и Господ казвам, аз нямам подготвен народ, който ме чака, защото чакащите Господа ще спрат с греховете си. Вярни ли не? Тогава защо ми говорите, че ще грешим? Ние сме народ, заченат и в грях, но никак няма да живеем в съгласие с греха. Моля, направете тази разлика.
Надявам се обаче да бъда внимателно разбран, да не ми турите думи в устата, които не съм изрекал. Моля, внимавайте. Откровение 3 глава 14 стих, Библията продължава да говори. Откровение 3:14, Библията казва. Откровение 3 глава 14 стих. До ангела на Лаодикийската църква пиши. Това казва Амин, верният и истински свидетел, начинателят на всичко, което Бог е създал. Следващия стих. Зная делата ти, че не си студен, нито топъл. Дано да беше ти студен или топъл, и надолу продължава. Следващия стих. Така, понеже си хладък, нито топъл, нито студен, ще те повърна из устата си. Скъпи приятели, ако това е диагнозата на църквата ни, то Господ Бог няма да спаси църквата, която си мисли, че го чака. Невъзможно е. Бог ще ни изхвърли. Бог ще ни избълва из устата си, защото Бог знае делата ни. Бог знае, че това, което ние говорим и вършим, е по-различно от това, което изповядваме като вяра. Дяволът ни накарал да намразим добрите дела и вече хората се боят да правят добро. Витан, имаш ли нужда добро, братко? Нямам нужда. Добре, брате. Братко, ти имаш ли нужда добро? Ти законник ли си, да искаш да покажеш делата си? И хората вече се чудят да правят ли добро, да са ли добри или да не са добри. Ако съм добър и върша добро, грях ли е пред Бога? Тогава защо някой осъжда делата на добрите хора? Бог не осъжда такива неща. Само че някои забравят, че някои някога са искали да изкарат своите дела на правда пред божествената милост и благодат на изкупление. Моля, брати и сестри, не го забравяйте това, че да бъдеш добър човек не е проблем, но да бъдеш човек, който се е превърнал в някакво полухристиянско, извинявам се, че ще го кажа, нали, изобретение на някаква нечиста сила, тогава резултатите са нито си студен, нито си топъл и Господ казва, ти не ставаш за небето. А ние чакаме Господ да дойде втори път. Аз го чакам и ти го чакаш. И моя дом и твоя дом го чакаме. Но ако сме наистина това и това е диагнозата, и ако това знаят ангелите за нас, и когато каже Господ, отиди при бисер, при онзи ли, при хладкия, дето не става нищо ни напред, ни назад, той един път се моли, три пъти се сърди, защо се моли, един път благославя, три пъти проклиня. При кого да дойдат ангелите Божии? Сериозно, като дойде при мен ангел, с какво да ме занимава ангела? Аз ще го занимавам с глупости. И затова Бог ни каза, че претенциите на църквата ще бъдат големи, а църквата ще е бедна. Така съм озаглавил и темата си. Бедната църква. С големи претенции. И аз вече знам тая поговорка. Библията каза, че тези, които нямат много, много говорят. Те имат винаги в устата си да се хвалят. Аз така, аз така. А тези, които имат, те много не обичат да говорят. Те траят, те са повече инкогнито. Брати и сестри, от хората, които много говорите ли, сте за да се хвалите? Църквата ще бъде бедна. Тя няма да има духовната опитност с Христос. Нейните опитности ще бъдат по-различни, отколкото животът на вяра, доброта и пълнота с Христос в живота. Ефесяни ни казва, 5 глава, 22 стих. Нека да го прочетем. Ето какво е записано там. Жени, подчинявайте се на своите мъже. Може някой да прочете втората част. Както длъжност, към кого? Като длъжност пред Господа. Това е изискването на Бога към църквата също. Да се подчиним на истината, на истинския Бог, на вечния Бог, на този, от когото чакаме спасението си. Само че тази жена, която го чака, не се подчинява. Тя вече отдавна му е казала, че тя има повече претенции и правила, отколкото той всъщност изисква от нас. Без петно или бръчка. Бог трябва да подготви един народ, една църква, която ще го посрещне без петно и без бръчка. Брати и сестри, искам да ви питам още веднъж това, което го знаете. Не ви провокирам, карам ви да мислите. Искам да питам, тук ли се променя характерът ми или на небето? Тук ли спирам да върша грях или на небето спирам да върша грях? Сега разбирате ли какво Бог изисква от мен и от теб? Време е да застанем пред Бог и да кажем, Господи,
Ако наистина ти виждаш, че съм твой, сега искам от теб да ми помогнеш, защото аз страшно много искам да спра с греха. И отутре вече няма да пушиш. И отутре повече няма да гледаш към чужди жени. Отутре повече няма да гледаш към чужди мъже. Повече в твоя телевизор няма да има мръсни неща, които ще запълват времето ти. Няма да имаш тайни списания в стаята си и мъжете и жените, които да гледат и се наслаждават на плътта, която грехът ни кара да се обръщаме срещу Христос. Защото ние осъзнаваме мисията си. Ние сме народ от църквата, която Бог подготвя без петно и без бръчка. Ние знаем, че както сме сега, ние не сме готови, нито достойни да отидем на небето, защото нашите дела са укор срещу Христовата милост. Нашето поведение, ние укоряваме Господа. Знаете ли колко критики сигурно трябва да отнася Христос, когато вижда някой несериозен християнин да се отнася толкова несериозно към собствената си съдба, участ и живот, към собствения си дом и деца, като ги кара хората около себе си и самия себе си да вярва, че като върши грях, Бог пак ще му остави още време. О, още време Бог ще ти даде. И още време. До сега Бог ми е давал време и утре ще ми даде време. Приятелю, ама може да свършиш още днес? Ние винаги казваме, ама утре, ама днес? Винаги хората сме си мислили, че от утре може да умрем, ама днес? Е, такива планове аз нямам. Само, че Бог ни предупреждава да бъдем мъдри. Яков 5 глава 7 стих, Библията продължава да говори по тази тема, като казва. Яков 5 глава 7 стих, ето какво споделя Божието Слово. И тъй, братя, останете твърди до Господното пришествие. Ето земеделецът очаква, какво очаква? Скъпоценния плод от земята и търпи за него, докле получи и ранния, и късния дъжд. Бог с търпение чака Божият народ да бъде оформен, изпълнен със Святия Дух и да е приключил всякакви игри и всякакви флиртове с греха. Когато дойде Господ Бог, Бог ще види в моя поглед чистота. Няма да види как аз гледам някъде в страни към грехът и пожелавам нечисти неща в живота си. Бог знае, че в умът ми ще има чистота и всичко, което ще искаме да живея в Неговото присъствие. Скъпи присъстващи брати и сестри, Божият народ трябва да е наясно, че докато живеем и флиртуваме с греха, ние нямаме нищо общо с Исус. Бог не ни разпознава като свой народ. Исус все още чака плодът да мине през ранния и късния дъжд. Моята ранна опитност? Искам да ви питам, каква е вашата ранна опитност? Помня тези дни, когато за първи път помирисах мириса на адвентната църква. Когато влизаш вътре, то остава завинаги в умът. И вие ме разбирате за какво ви говоря. Когато влязох при адвентистите и помня първия ден, когато казаха, минаваме към почивка, аз не знам какво да правя и гледам, че хората се размърдаха и аз излязох навън, защото всички тръгнах и казах, хайде навънка. И аз излизам отвън и по едно време там стоя до табелата, ама много трудно се разчита адвентисти от седмия ден. Много трудна дума. И от тогава това се запечати в главата ми, че аз съм адвентист. Аз още не бях кръстен. Но аз знаех, че Господ ме е поканил да съм адвентист от седмия ден. Защото Бог поканва църквата си да изчисти грехът от нея, като Той даде сили от небето и тя преживее своята духовна опитност на новорождение в Христос. Скъпи присъстващи брати и сестри, докато не се излее късния дъжд, църквата няма да прогласи спасителното евангелие и истината трябва да стане по-ценна от собственият ни живот. Ние имаме задача. И само не ми казвате, че не знаете коя е задачата на адвентния народ. Отидете и научете всичките народи, като ги учите какво? Моля тези, които са срещу Божият закон, хайде сега да бъдат тогава срещу Христовите думи. Може ли? Като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И тогава, какво ще направи Господ Бог?
Тогава Библията казва, че ще се изпълни земята с познание за Бога. И тогава 14 стих на 24 глава от Матей, какво ще се случи? Матей 24:14. Това трябва да бъде мечтата на Божият народ. Това трябва да се изпълни, за да се изпълни времето Христос да дойде. И това благовестие, понеже Божият народ ще си свършат работата на земята, понеже те ще обичат толкова много да живеят с Бога и истината му, тогава това благовестие на царството ще бъде проповядвано по цялата вселена за свидетелство на всички народи. И тогава ще дойде свършикът и второто пришествие на Господ Исус Христос. И аз, братко, и ти, моят и твоя дом, ще бъдеме във вечното Божие присъствие. Тогава, какво ми се е случило? Някога проповядвах. Има ли хора, които някога са проповядвали? Да видя ръцете ви. Някога сте проповядвали? Много сте, благодаря. Има ли хора сега, които по-малко проповядват? Има ли хора, които съвсем спряха да проповядват? Не дигайте ръка. Неудобно е. Но Библията каза, че ние имаме задача. И това благовестие на царството. Брати и сестри, моля, кажете ми, какво означава благовестието на царството? Кажете ми, кое е това благовестие на царството? Някой сеща ли се, кое е благовестието на царството? Словото Божие говори за царството, но кое е царството? За кое благовестие говорим? Кое? Всички знаете отговора. Чакате го по така по-интересен начин да го кажете. По-пасторски. Брати и сестри, благовестието е, че Бог ще царува и ние ще живеем отново у дома. Ние ще живеем у дома. Ние не сме в момента у дома. Ние сме пришълци в този свят. Нашия дом ще бъде истинският ни дом, когато смърт не ще има вече. Когато в църквата няма да има събрани братя и да говорят, виждаш ли го това мошенник, мошенника, виждаш ли го този, а този виждаш ли го с дългия нос, а това виждаш ли го с къдравата вежда. Приятели, брати и сестри, такива неща няма да има. Но Библията ни каза, че ние ще говорим за благовестието Христово и тогава цялото свидетелство, което ще има в живота ни е, ние ще свидетелстваме, че това, което проповядваме, вярваме в Него и държим на Него. Тогава сестрите ми няма да са екстравагантно облечени. Тогава братята няма да бъдат екстравагантно облечени. Тогава махаме всички светски неща от нас и ставаме истински Божий народ. Ценим истината повече от живота си. Не можем без нея. Убийте ме. Не мога без истината. Вие можете ли така? Всички трябва да сме така. Бог чака от нас така. Бог няма да ни остави така. Бог няма да мълчи, докато истината не се превърне в наш живот и опитност. Бог иска да ни промени. Ние имаме задача да предупредим света, че ако не се обърнат към истината, за да я живеят, животът ни не се променя и ние няма да наследим вечен живот. Ние трябва да кажем на хората. Хора, Бог няма да може да спаси един народ, който не спира да греши. Не може ти да грешиш, утре другия да греши, всички да грешим и всички да грешим. И тогава идва Господ и с вълшебна пръчка променя ни. Бисер, ти грешал ли си до днес? И днеска, Господи, ти знаеш, човек съм, човешко е. Е, добра, айде, тън с пръчката по главата и аз вече повече не греша. Така ли ще се случат нещата? Бог ще ме убедил, че ако върша грях, аз ще умра. И аз никога повече не искам да греша. Дори пред мен да запалят огнена клада. Седрах, Мисах и Авденаго, ще говорим утре вечерта за тях. Дори да застана пред смъртна опасност, аз предпочитам да умра, но никога да не се отрека от истината. Бедната църква обаче, която ние сега в момента сме доволни от себе си. Знам, че отивам на църква, ама ще се обличам както си искам. Ще си говоря каквото си искам, ще си вярвам каквото си искам. А па може да не чета урока. Що пак да го чета? Пастора ще го чете. Ще го питам, пасторе, какво мислиш ти по въпроса за урока? Всичко ще ми каже. Братко и сестра,
Докато мислиме по този начин, ние сме точно Лаодикийската църква. Искам да ви питам, Лаодикийската църква, ако не се промени, ще се спаси ли? Ще бъде избълвана, ще бъде повърната, ще бъде отхвърлена, ще бъде страшно с народът, който не брежи към истината. Богатството ни и наследството го няма и ни остана само онова, което Библията предупреждава, че трябва да имаме в живота ни. И ние ще го имаме, но скъпи приятели, моля да внимавате в това, което ще говоря за напред. Днес църквата е в голяма нужда да получи Святия Дух. Искам да ви питам, защо искаме да получим Святия Дух? Защо? Защо искаме църквата Святия Дух? Да, брате? Да свидетелстваме. Защо искаме? Кажете, няма да сбъркате. Да ни направи силни, да сме мъдри, да разбираме, да ни промени. Още? Защо го искаме Святия Дух? Святия Дух е даден, за да ни бъде водач. Следвайки пътят на истината, ние, приятели, брати и сестри, ще бъдем подтикнати от Святия Дух да се покорим на истината. Да се покорим на истината, защото естеството ми непрекъснато се противи на истината. Чета един стих и какво правиш? Успя ли да го запомниш? Айде втори път го чети. Айде трети път го чети. Айде четвърти път да го четеш. И що не можеш да го запомниш? Колко имена можеш да помниш? Колко имена? Много. Ама от Библията някои имена да помниш, освен на Йосиф, на Мария и на Исус, друг помниш ли? А, Исус, Навин помни ти и Моисей, верно. Ама, истината, че не помним. Защото, скъпи приятели, ние не молим за съдействието на Святия Дух в правилната му цел и смисъл за това, че е изпратен. Ние ползваме Святия Дух като вълшебник. Дай ми сега аз да изцелявам. И един брат каза, братко, ти от колко време не изцеляваш в църква? Аз казвам, не знам, това Бог решава. А как казва Бог решава? Ти не ми говори тия работи. 30 години си в църквата и казва, едно изцеление нямаш. И ти мислиш, че Святия Дух е с тебе? Братко и сестро, мислиш, че Святия Дух така работи? Аз искам да ви питам, кой кого ползва? Святия Дух, мен или аз Святия Дух? Тогава кой съм аз, че да река, Боже, дай, направи чрез мен изцеление. Бисера ти нямаш тая дарба, може би. И Бог ще задържи това от мен. Ама брат Валя ще направи ли, брат Влади ще направят изцеление. Боже, аз го искам. На теб ще дам друго, сине. Ще го преглътнем ли? Ама не, аз искам да ме видят хората, защото изцелителната дарба, когато има много народ, е много интересно. Дигаш ръце и всичко скача и тича и хората почват да те благославят. Благословен да си в Господното име. Братко, Господ е с тебе. И ти вече се чувстваш по-ласкан. А той, който молитвата там, тихичко се моли въгъла и Господ му дава дух на мъдрост, дух на моление, дух на пасторство, дух на апостолство, нали? Казва дарба. Тези хора, можем ли да ги забележим? Не ме интересува какво Бог ще ми даде. Но ако ще ми даде нещо, Бог го интересува ти какво ще правиш с него. Затова Бог ни предупреждава. А ако ние не живеем и не се променяме според истината, няма да наследим живот, но ще наследим смъртта. Днес църквата е в голяма нужда да получи Святия Дух. Четвърто царе, четвъртата глава, първи стих. Чуйте един интересен случай в Библията, в който Бог ни подсказва нещо, което можем да го намерим и в Новия Завет. Като ни казва, а една от жените на пророческите ученици извика към Елисей и каза, слугата ти мъжът ми умря. И ти знаеш, че слугата ти се боеше от Господа, а заимодавецът дойде да вземе за себе си двамата ми сина за роби. Следващия стих. И Елисей каза, що да ти сторя? Кажи ми, що имаш вкъщи? Чуйте какво каза. А тя рече, слугината ти няма нищо вкъщи, освен един съд. С какво? С дървено масло. Брати и сестри, в краят на времето църквата Христова няма да има нищо друго, освен съд с масло и ние ще чакаме Христос да дойде. Вярно ли или не е вярно? Десете девици ще тръгнат единствено с това, което ще имат в ръцете си. Съдът
и пълнотата на маслото в ръцете си. Затова Бог ни предупреждава днес да помислим. Жената е в дълг. Означава, тя изпадна в бедност и нужда. Имаме ли нужда от Святия Дух? За да ни обогати, имаме нужда от Святия Дух. Изпаднахме ли в бедност? Защо изпадна църквата в бедност? Нали Господ Бог няма да остави църквата си? Защо изпаднахме в бедност? Брати и сестри, връщаме се към Откровение, само по памет цитирам. Понеже си помислил, че съм богат, забогатях, нямам нужда от нищо, но не знаеш, че си какъв? Окаян, сляп и гол сиромах. Църквата стана бедна, защото счита, че няма нужда вече от истината. Ние считаме себе си за достатъчни. Един брат каза, братко, аз вече каза не чета Библията. Няма каза вече какво да се учи от нея. Библията ни казва, че е извор неизчерпаем. И ако на някого са му пресъхнали изворите, и той ще пресъхне. Но аз имам да се уча от нея, докато съм жив. Библията няма да ми трябва, когато дойде Христос. Но докато се появи от небето, тя ще ми трябва. Тя е наръчник. Тя е онази програмка в телефона ни, която ни показва картата как да вървим, на къде да отидем. Трябваше скоро да отида до строителен магазин в Перник и пиша нещо. И писах там Перник, еди къде си магазин, няма да му правя реклама. И навигацията се побърка. Караме само в Коняво. Моля, обикаляйте и завъртете. Моля, завъртете. Казвам, няма да завърта. Аз знам пътя. Да, ама това ме водеше в друг път. Аз знам пътя. Защото достатъчно имам опит в живота си, че съм минал многократно през този град и знам къде се намира. И тогава моята опитност с Бога и истината преживяна с Бога, когато ще се появят други течения и учения, няма да ме подвеждат към неща, които не са според Божията воля. Сега внимавайте, всичко, което има тя е само един съд с масло. Брати и сестри, излишно е да кажа какво е маслото в Библията. Маслото в Библията е символ на Святия Дух. Как е стигнал обаче до тук? Защо е станала толкова бедна? Защото вече загуби своята вяра. Защото загуби своята любов. Загуби своето единство. Загуби своята цел и съществуване. Ако някога в църквата можехме да срещнем любов, сега много рядко я срещаме. Хората са много загрижени за себе си. Може да сте се молили за пастора, но не сте се молили за всичките си братя в църквата. За някой умишлено не се молиме, защото не ги обичам. Искаш да отидеш на небето, сбъркал си мястото, брат. Сестро, сбъркала си мястото. Мъжете, повече се разбираме. Жените не знам как ще отидат на небето всичките. Но ако не започнете да се разбирате както Бог иска, ще ни бъде трудно. Моля да ми извините, нищо лично към моите сестрички и моите братя. Библията ни казва, че Бог някога е искал да благослови адвентната църква и ние всички знаем истината от 1888 година. Когато двамата братя Джон Си Лагонър биват посетени от Святия Дух и те трябваше да кажат на останалите хора това, което трябва да изповядаме като народ, но адвентната църква не може да го преглътне. И ние загубихме много неща. Тогава църквата се раздели на стари и млади, на консервати и либерали, на крайни и десни и леви и не знам още какви. И изгубихме Божието присъствие. Защото Бог изпраща истини. И ако църквата не може да ги приеме, тогава ние ги превръщаме като ненужни. И вече някои хора казват, вие в църквата само за закона говорите. Искам да ви питам, а кажете ми къде Библията не говори само за закона? Моля, отворете ми някъде в Библията нещо, някоя глава да не говори нещо за Божията воля. Божията воля е закона. Дявол обаче ни кара да си мислим неща, които ще ни накарат да обеднеем. Да си беден. Да стигнеш до нуждата. И накрая да стигнеш до това състояние, че
Бог да ти каже, няма как да се спасиш. Брати и сестри, Бог се опитва да благослови своята църква и да се научим да живеем живот на чистота и святост. Трябваше тогава оправданието чрез вяра да бъде много правилно разбрано. Оправданието чрез вяра е да приемеш Христовата ходатайствена служба за спасение, но и да приемеш задължението си от тук насетне да живееш с истините, които Христос ти е поверил. Какво правим с истините, които Бог ни е поверил? Да си признаем, половината сме ги изхвърлили. Не ни трябват. Не може днес да кажем, че си победил греха, а утре пак греха да те победи, защото си нямал сила да му откажеш. Брати и сестри, разумните хора знаят, че грехът е смърт. И ако знаеш, че нещо, което правиш, ще води към смърт, толкова ли си обезумял, че го вършиш и втори път, и трети път, и четвърти, и пети път, и шести, и докато дойде Христос, все грехове ще си връщим, ама баш искам и спасение. Господ казва, не, моят народ няма да греши. Ще изхвърли всичко ненужно от себе си. Моля, не говоря за съвършенство, искам да бъда разбран. Говоря за една разумна служба пред Господа. Не може днес Святия Дух да ти даде сила да победиш, а утре Святия Дух да не ти даде сила да победиш. Кой е виновен? Аз или Бог? Бог или аз? Съвсем сериозно. Как така днес Бог ще ме направи силен, утре няма да съм силен? Нещо не разбираме Евангелието. Бог ме прави силен всеки ден. Води ме към какво? Към победително шествие. Бог те е поканил да бъдеш победител, а не победен. Небето е за победители. Брати и сестри, повтарям няколко пъти тази фраза. Небето е за победители. И ако ти не можеш да победиш, какво правим? Мислете. Има само една причина ние. Ние сме изкарали и изкоренили не само коренът, не можахме него, но части от това, което отвънка можем да дръпнеме, то е като травичката. Бог казва, изкоренете греха. Ама някой път болят пръстите, като дърпаш по-тегава трева. Болят ли пръстите? Който не е плевил никога, той не знае за какво говорим. Човек от село знае. И аз съм от село вече от 2009 година. Може да съм сел и да съм селянин, но не съм селяндур. Правете разлика. И когато теглиш жилавата трева, боли, някой път боли. И Господ казва, бъди по-мъдър, можеш да вземеш и тесличката, можеш да вземеш и някои приспособления, с които да си помогнеш. И ето го Святия Дух идва. И когато дойде Святия Дух, борбата и битката става чрез убеждението в умът ми. Бог ме е убедил, че вече никога повече тези плодове на греха да са ми вкусни, вече ми стават неприятни. И моята съпруга знае, че много обичам домати. Искаш ли домати да купа днес, ми каза. Казах, о, тия пластмасови гумени домати не искам. Благодаря на брат Дани, на сестра Таня, дадоха ми от селските си домати красота. Невероятни. Да ядеш и да се наситиш. Плодовете на Святия Дух са, за да ги споделим с другите. И от плодовете на Святия Дух ще се хранят всички, които са до теб и до мен. Брати и сестри, днес виждаме, че в църквата се раждат спорове, вместо истина. Днес хората се опитват да изопачат истината и да ни накарат да мислиме в фантасмагори. Скоро дойде едно детенце, кое тук моля да ми прости. И пак ме пита това въпрос. Земята плоска ли е? Казах, братя, бе, това може да пита Авраам, Ной, но сега има космически кораби. И ако пишеш в Google на живо да гледаш как се върти Земята, и в момента може да го направите в GSM-ите си, и там се вижда как Земята се върти, и тя е сферична, и Исаия казва, както и знаеме, че в Библията ни се казва, че Земята е кръгла. Не, Земята плоска ли е? Изкара Господ водата от нея, що ми отдели от нея? Ми тя стане на тепсия. Скъпи присъстващи брати и сестри, гордостта няма израстване и утвърждаване в нея. В Христовата истина обаче има послушание спрямо Божията воля.
богатото ни наследство го няма и ни остана само малко масло в съда. Трябва да си признаем, че опитността на някогашните адвентисти никога не може да бъде опитност в краят на времето. Ние някога сме вкусвали от първата любов, брати и сестри, и тя ни държеше дълго време, мен ме държи повече от 30 години в църквата. Някои хора влезе в църквата и за 2 месеца приключва тяхната опитност. Но нашата опитност от миналото ни държи много повече и Бог казва, че църквата ще се оголи съвсем и нищо друго няма да има в нея, освен да им остане малко масълце и светилник. И това ще го ползваме в края на времето. Сега помисли, имаш ли го малкото поне, което Бог пита, че трябва да имаш в ръцете си. Какво имаш ти у дома? Или имаш съд с масло, или нямаш, или пък ако имаш нещо, то е вече твърде малко, или пък си го свършил. В четвърто царе, отново четем, 4 глава стих, 3 надолу. И рече, иди вземи назаем, внимавайте, брати и сестри, иди вземи назаем вън от всичките си съседи. Защо? Какво да вземем? Съдове празни, съдове вземи и не малко, вземи повече. Ама отиди при съседите си и тях ги търси. Те са празни съдове. Колко хора има в този свят, които са празни съдове? И Бог е поканил църквата на адвентистите от Семейния ден да им говорим. Ние обаче забравяме. Имаме си много работа. Имам много ангажименти, брат. Много съм уморен. Направо съм разглобен, разбит и не знам още какъв си. И кой ще ти свърши работата, брате? И кога мислиш, че Господ ще дойде, като си разглобен и разбит? Мислете. Иди и вземи назаем от съседите си съдове и да ги занесеш къде? Следващия стих. Сетне влез и затвори вратата за себе си, за синовете си и наливай от маслото във всичките съдове и пълните туряй на страна. Занеси ги от дома. Затвори вратата си и почвай да пълниш. И като ги напълниш, ти вършиш Христовата работа и задача. Тогава, скъпи приятели, Библията ни казва, наливай от маслото в съдовете, тогава ще стане каквото Бог е наредил да стане. Когато жената започна да налива от маслото, от малкото масло, което имаше, тогава свършваше ли маслото й? Брати и сестри, ние чакаме късния дъжд. Изведнъж, както съм си небрежен, и да дойде Святия Дух и като на лента доправи всичко в живота ти и ти вече почваш да проповядваш навсякъде. Тука минаваш, тука минаваш, тука минаваш. Няма да се случи така. Започвай да позволиш на Святия Дух да те употреби и Святия Дух ще те напълни, защото ти ще пълниш други съдове, които Бог ще ти даде да пълниш. Вече не се молим, Господи, срещни ме с някого днес. Налей от маслото си на мен, за да мога аз да го дам на другите. И тогава, брати и сестри, никога няма да ни се даде Святия Дух, докато не започнем да търсим празни съдове, които нямат Христос в сърцето си. Ние трябва да знаем, че Бог ни е изпратил в този свят с мисия. Ама интересното е, че ние уж имаме мисия в сърцето си, уж го разбираме, осъзнаваме, ама искаме и чудо да стане. Бог да изпрати от небето светкавица, скоро гръмна. Един гръм и удари някъде там в към Лозно, ми казаха, че ударил. А ние го видяхме от терасата с моето семейство. Ама така силно удари, направо започна огън. В един момент казах, Господи, дай ми такава сила. Само като кажи направо като Илия, да падне огън от небето. И Господ, сякаш ръцето ми пита, какво ще правиш с нея? Е, като не мога друго, понеже се е фукам. Бог обаче иска да ни помогне да се смирим. Защото, брати и сестри, Бог иска от нас да ни научи, че трябва да имаме Христос в сърцето си. Лаодикийската църква е единствената църква, която сме казали много пъти в този амвон, че задържа Христос пред вратата и не го пуска вътре. Знаете ли колко време стои Христос пред Лаодикийската църква? Ето стоя на вратата
и хлопам, но понеже моите синови и дъщери, лаодикийците, са много заети със своите светски задължения, никой от тях почти не ме чува, за да ми пусне отворена вратата и аз да вляза, за да съм между тях. Хора без надежда. Това сме се превърнали лаодикийците. Хора без вяра. Хора без спасение в Христос. Така живеем, сякаш абсолютно всичко губиме вече в този свят. Оплакваме парите си, ама не и спасението си. Плачете ли за парите си? Има ли хора, които не са плакали за парите си? Значи само аз. А да сме плакали за Христос, че го нямаме? Щом започнем да проповядваме тройната ангелска вест, това е първо задължение на църквата. Ние с брати и сестри трябва да сме свикнали да общуваме с Бога и небесната светлина, подарена от Него. Тогава тя ще доведе до напълване на съдовете ни и ние ще бъдем невероятни свидетели за истината в този свят. Хората започнаха вече да си създават религия според своите виждания. Без това, без това, без това, без това, без това, без това. И Христос, ще видите, че Христос няма да им трябва. Той ще е просто философия. Нищо повече. Но ние имаме нужда от живият Христос, който стои пред вратата. Всяка душа, която обърната, ще доведе друга при светлината на Христовата слава. Това казва духът на пророчеството. Всяка душа, която е обърната, ще доведе друга душа при Христовата слава. Колко е хубаво да проповядваш. И колко глупави сме, че не го правим. Хем искаме Бог да дойде. Всяка вечер се моля. Боже, айде, кога ще дойдеш? Нали обеща? Боже, дните минават. Моля те. Обещал си, че ще дойдеш. Ела, Господи Исус, и всеки, който чуе да рече, ела. И сякаш Господ ми казва, аз ще дойда, ама народът ми, ами ти, кога ще изпълните задачата си? Кога ще изпълним Божието намерение да отидем и да говорим на хората? Затова, скъпи мои братя, скъпи светии Христови, докато пълним празните съдове на нашия съд, тогава Господ Бог ще ни напълни с невероятна Христова сила, за да устоим в краят на времето и ще ни направи способни ние да пълним съдовете на други хора. И когато предаваш истината на някой човек, какво правиш? Ми ти напълваш съдовете му. Той вече знае, приемайки истината, той приема всичко, и Святия Дух, и Христос, приема и истината, и спасението, и Евангелието, само че вече ние не ни се проповядва. Искам да питам моята църква в Кюстендил. Извинявам се, тези, които слушате в интернет. Хората в махалата ни вече всичко ли знаят? И църквата не знае всичко. Трябва да се научим и да кажем на хората истината. Брати и сестри, себелюбиви и горди, ние се противим на братята си. Вече никой да не ти прави забележка. Един брат каза, вече аз ще се служа на Господа без църква. Така ми е по-добре. Кучето ми, казва, ми е най-добрия приятел. Да, бе, брат, като иди при котката и при кокошката, тя ще ти е най-добрата приятелка или приятел. Бог те оставил сред народът Божий. Ако беше така, и Христос ще да се отегли някъде сред елеонските хълмове и там и да си стои и повече да не се занимава с нас. Бог те оставил в църквата. Не да угаждаш на себе си, а да си угоден на Христос, да помагаш на братята си, да си между нас. Всички са настръхнали срещу пасторите си. Хората вече настръхнаха срещу пасторите. Скоро някой ми каза, някой си е качил лайф ли, не знам как се казва това по интернет, и почна да говори, не слушайте пасторите, слушайте го него тогава. Брати и сестри, лудост. И Бог предупреждава църквата, че ние с такива неща няма да се занимаваме. Ей сега някой да почне да говори срещу пасторите, ще има повече от 10 000 гледания за деня сигурно. Ама нещо да хвалиш пасторите, това не става нищо от него. Братко и сестро, защо говорим срещу водачите си? Не осъзнавате ли колко е страшно да си без водач? То е сякаш да имаш кола без кормило. Ами нищо добро няма да те очаква в живота ти.
Ама дяволът му харесва. Давай, говорете сега. Обесърчете ги. Свалете им перките малко. И Библията казва, тежко и горко на онези, които презират слугите, които изпращам при тях, убиваха пророците ми. Помните ли тези думи на Библията? Отхвърлиха Христос, сега отхвърлят пасторите, сега вече някой казват, аз не приемам сестра Елена Вайт, братко и сестро. А ако сте забравили, сестра Елена Вайт отговаря на библейските изисквания за пророк и тя е Христовият пророк на последното време. И вече хората не я приемат. Е, като не я приемеш, сори, един ден ще съжаляваш, братко. Щом си се повлиял или сестра от това, може да провериш Библията си. Ако противоречи на библейската истина, разбира се, че няма да я приемеш. Но ако отговаря и тогава ти не приемаш пророците, както и Господ е пращал. Бог праща Еремия, царят го хвърля, къде? В кладенеца, за да го убие. Бог праща Исаия, те го хващат и го слагат в дънера и го прерязват и го убиват. И Бог праща слугите си и те не ги искат. Бог праща сега духът на пророчеството, ние не я приемаме. Каква жалка картина сме адвентната църква. И ние чакаме Бог да дойде. Как ще се случи това? Еремия 3 глава 15 стих. Защо църквата настръхва срещу водачите си? Защо вършим дяволската работа в църквата на Христос? Чуйте! Еремия 3:15, 15 стих, братя мои. И ще ви дам пастири по моето сърце, които ще ви пасат съзнание и разум. Аз ще ви дам. Защо са ни на нас, казват хората пастири? Аз вече не искам да слушам пастири. Качват се хората и правят не знам какви там предавания и хората ги слушат. Настройват срещу Христовите служители, за да са лесна мишена в дяволските ръце. Няма по-лесна плячка в ръцете на дявола от разколебаната личност. Църквата така и той вече край така. И дявола ще ти изкара навън. Нищо добро няма да ни чака, брати и сестри. Овцата, отделен от стадото, нищо друго не очаква, освен погубление. Днес се говори, не ги слушайте. А ако не говорят истината, може да си позволите това. Но ако те говорят истината, тогава ние, брати и сестри, знаем, че скоро ще дойде какво за Божият народ? Съд! Брати и сестри, ще дойде съд за Божият народ. В 4 царе, 4 глава, 5 стих, какво продължава да прави тази жена и тъй? Тя си отиде от него, та затвори вратата зад себе си, зад синовете си, и те донасяха съдовете при нея, а тя наливаше. Почнаха вече делото си. Следващия стих. А, благодаря. И като се напълниха съдовете, рече на един от синовете си, донеси ми още един съд. А той рече, няма друг съд. И какво стана с маслото? Няма друг съд. Хайде сега да го сравним. Матей 24, 14. Чуйте. Матей 24, 14. И това боговестие на царството ще бъде проповядвано по цялата вселена за свидетелство на всичките народи. И тогава, когато си изпълним задачата, тогава маслото какво стана? То престана. Брати и сестри, ние имаме да вършим задача. Съжалявам, че отиваме към заключение. Ще се опитам да бъда по-бърз. Защо жената отиде при пророка? Защо маслото престана? Защото това беше целта на маслото. Целта на маслото бе за да се изпълнят другите съдове, да не би и да останат хората в какво? В нужда. И тогава Библията ни казва, днес църквата отхвърля духът на пророчеството, отхвърля Божиите слуги, отхвърля Христовата истина, а иска спасение в името на Исус. Брати и сестри, ние трябва да знаем, че сме осъдени на нещо. Римляни 6:23. Кой не знае тези стихове?
Особено тези, които отиваме на погребение, всеки път ги четем. Римляни 6:23. Ето какво споделя. Защото заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот в Христа Исуса, нашият Господ. Заплатата на греха е смърт. Моля, не го забравяйте. Ние ще трябва да плащаме цена. И вместо мен кой я плаща? Ама Христос плаща за онзи, който върши неговата воля. Който обаче не иска да плаща и върши онова, което Христос прави, какво прави? Тогава ти си оставаш сам. Тъй като отхвърляш Христовата воля и не я приемаш за твоя. Тогава Христос плаща цената за тези, които са приели неговата жертва за своите грехове. И тогава Римляни, 13 глава, 8 стих, Бог каза, че ни е оставил задача. Коя е задачата за църквата? Комай ще трябва да спра и друг път ще продължим тая тема. Не оставяйте никому длъжни в нищо. Знаете ли го този текст? Знаеме го. Освен един друг да се обичате, защото който обича. Какво? Други го? Какво прави? Изпълнявам закона, като обичам. Да. Законът Божий е само за хората, които са способни и могат да обичат. Затова дявола няма да ти даде закон на теб. Ти няма да обичаш, брат. Ти няма да обичаш. Невъзможно да обичаш. Бог казва, ако ти обичаш, брат си, тогава ти изпълняваш закона. Колко е лесно и колко е хубаво да ме обичат братята ми. И тогава пастора да започва своята проповед. Уважаеми изпълнители на Божието Слово, а не само слушатели. Колко е хубаво това да се случи в църквата ни. И така, скъпи мои брати и сестри, имаме задача от Бога. Обичай, обичай, обичай ближния си. Обичай твоят Господ Бог, ама не забрави и твоят ближен. Снощи дойдох едно семейство от един град, с едно 5-дневно дете. 5-дневно бебе. Достатъчно е само един поглед. Разбираш, че хората са неистински в това, което говорят и търсят. Отказах им подкрепа, прибрах се дома и не мога да спа. Айде, те са такива, те са такива. А бебето какво е? Айде да спиш, де. Айде да спиш. Боже, аз не можах да подам ръката си. Сега нека твоята ръка бъде на това детенце. Ако ти благоволиш, срещни ме още един път с тия хора. И докато пиша темата си, звъни телефона. Пасторе, има едни хора, които те търсят. Кои са тези хора? Ами едни хора от София, така. Кажи им, че не мога да им помагам. И отвътре Божия дух. Нали се молеше за това? Звънкам на телефона. Там ли са хората още? Там са. Абе, кажете, че ще им помагаме. Пасторе, ние ще оправиме нещата. Ако не можем, тогава ще ти се обадим. Добре, ама да знаете, че аз съм съгласен да им помагам тоя път. И после ми се обаждат и казват, тия хора, разбрахме, че снощи са им помогнали с голяма сума пари. Ама, и аз казвам, добре, ако трябва. Не, не, няма нужда. Почувствах се малко объркан. Имах възможност да направя нещо. Но често пъти поведението на другите хора ни провокира да не сме това, което трябва да сме. И затова Господ иска от нас да бъдем истински. Това е изпълнението на Божия закон. Да се научиш да обичаш. Един човек ме среща през седмицата. Ще ме извините, още 5 минути ще взема. И ми казва, пасторе, да те питам нещо. Дошъл си от чужбина. Да, кажи ми. Редно ли да взема Библията и да си сложа ръката отгоре и да кажа, Боже, аз не мразя никого. Нито завиждам, нито. И казва, когато помолих твоите братя, те отказаха. Редно ли е? И аз му казах, редно е, че са ти отказали. Но дали е редно, че още не могат да кажат с твърдост? Вие сами може да си отговорите.
Ако не мразиш, тогава защо не обичаш? Нали не мразиме никого? Никого не мразим. Ама па и никого не обичам. Той като тези хора, които те не нарушават, те пазят съботата, те нямат кумири, те не правят нищо, ама и нищо за другите хора не правят. Той не краде, ама и не дава. Разбирате ли? Господ каза, че при него, когато дойдеш, трябва да принасяш плодове достойни, за какво, брати и сестри? За покаяние! Когато дойдеш при Бога, трябва да принасяш плод и Бог няма да държи без да търси сметка на онзи, на когото му е дадено от Господа. Бог дава таланти и когато идва и ги търси, каза, къде са? Трябваше да ги приумножите. Ама аз не можах. Тогава ти си зъл слуга. Брати и сестри, а ако си с мен, тогава казва Христос, защо ставаш нечестив? Псалм 37:21, бърз прочит, моля, малко по-съкратено ще говоря, общи неща, та дано да свърша темата си до 2 минути още. Така че, Псалм 37:21, много трябва да ми съдействате от апаратната. Така. Добре, благодаря. Нечестивият взема назаем и не отплаща. Нечестивият взима назаем. Взима от Бога. Давай, давай, Господи, давай. Ама аз няма да давам никога. Защо ли? Защото си нечестив. А праведният постъпва благо и какво прави? Ах, Божият народ! Колко е хубаво да даваме! Е, в това време не е хубаво да се дава. Знаете ли, изпитали ли сте божествени благословения, когато Бог дава и ти даваш и имаш, и даваш и имаш, и даваш и имаш. Абе, не свършат двата ти лева. Изпитали ли сте това нещо? Аз го изпитвам този месец. И давам, и давам, и давам, и имам, и имам. А как става тия работи? Само Бог знае. И Бог каза, не ще ли напълня хамбарите ти? Затова Библията каза, че ние не можем да дадем, защото сме нечестиви. Нечестиви сме, а искаме Святия Дух. Имаме задача от Христос, а не я вършим. Във 2 Солунци 2:13 Библията продължава да говори, изпълнен чрез Святия Дух, апостол Павел казва, 2 Солунци 2:13 четем, а ние сме длъжни винаги да благодарим на Бога за вас, възлюбени от Господа, братя, за гдето Бог от начало ви избрал за спасение, чрез освещение на Духа и вярването в истината. Благодаря ли на Бога, че идват братия, сестри? Колко ми е сладко, че ви виждам. Сладко ли е на вас, че виждате някого в църквата? Включително и пастора си. Някой път не ни е сладко. Всичко ми хареса, ама и той не трябваше да е там. За той, ако може, бесило. Брати и сестри, вярването в истината ни прави чувствителни хора. Никога Исус нямаше да каже тези думи, ако не бе изпълнил до край Божията воля. Моля, не го забравяйте. Йоан 17:4. Чуйте какво споделя Библията. Йоан 17:4. Ето какво е споделено там. Аз те прославих на земята, като свърших делото, което ти ми даде да върша. Може ли така да му кажа? Заставам на молитва тази вечер. Господи, аз те прославих днес. Изпълних всичко, което ти ми даде да изпълня. И те прославих сред хората. Такава молитва имаме ли? Трябва да започнем. Неговата молитва трябва да е моя молитва. Неговата работа трябва да е моя работа. Неговото задължение, мое задължение. Никога Исус нямаше да каже тези думи. Но сега, когато Той свърши всичко, ги каза, защо не напълним съдовете на ближния си? Защо не ги напълним? Братя, поканени сте всяка неделя. И всяка неделя, неделята е сама. Защото мисионерите имат да гледат интересни предавания. Матей 25:14-16, Библията казва. Матей 25-та глава, бързо да четем. Е, трябва да спра вече, да. Отивам в заключение. Матей 25:14. Защото е както когато човек при тръгването си за чужбина свиква своите слуги и им предаде имота си, 16 стих, за да спестим. Веднага той, който получи 5 таланта, отиде и търгува с тях и спечели още 5 таланта. Бог иска да преумножаваш и да не се задоволяваш с едно нещо.
Давай, давай колкото може повече от Христос и истината ще се преумножи. И тогава скъпото в Христовите очи трябва да е скъпо и за нас. Търсиме ли изгубеното в света? Търсиме ли изгубеното, което е потънало в греха? Време да отворим вратата за Христос. Йоан 14 глава, 15 стих. Тогава като отворим вратата, знаете ли какво ще ми каже веднага Христос? Мислили ли си някога, ако отвориш вратата, какво ще ти каже Христос веднага? Сега ще кажеш добър вечер. Христос винаги е казал мир вам. Ама аз си мисля какво ще си казваме. Исус ще ми каже, като отворя вратата тая вечер след тая проповед. Ако ме любите, ще пазите моите заповеди. И сега искам да добавя един стих, без да го четеме. Една глава по-назад, вие ще си го намерите къде е, само една глава по-назад, казва следното нещо. Внимавайте, по това ще познае света, че сте мои ученици. Ако имате любов помежду си. Сега разбирате ли какво ще ме пита Христос? Ако ме любиш и ако ще пазиш моите заповеди ще накарат да обичаш хората. И няма кой да отиде на небето, ако не обича хора. Брати и сестри, може да пазиш съботата от сутрин до вечер. Може да не ядеш свинско до спукване. Но ако не обичаш, няма да си на небето. Това е истината. Библията ни казва, причината е Римляни 8:9, предпоследния стих, и свършваме. Римляни 8:9. Не съм планувал така. Вие обаче не сте плътски, а духовни. А ако живее във вас Божия дух, но ако някой няма Христовия дух, той не е негов. Затова и това, което правим на нас, не ни се ще да го правим, защото няма го Христос мен. Нито той е мой, нито аз съм Христов. Затова, когато правиш нещо от църквата, да отидеш на мисиониране, то е цяло бедствие, леле, мога да рече живее, брат еди кой си. Цяло сега ще хвана тройката, петицата, седмицата и като се прехвърля на метрото и оттам като се прехвърля на трамвай, оттам на самолета и докато стигна до човека, лили колко е трудно. Братя, ние живеем в един квартал. Колко време ти трябва да дойдеш до домът на някого? Само няколко минутки. Ние говорим без нула даже отзад. Едноцифрена. Достатъчно е 5, 7, 8 минути да отидеш до някой дом. Мразим се и се бием. Не се променяме. Раните от миналото още кървят, брати и сестри. Поглеждаме към нечестието и го желаем прелюбодейци и слепи. Църквата ще получи Божия дух сега, когато трябва да направи това, което Бог ѝ постави като задължение. Завършвам с молитвата на Давид. Чуйте за какво той се моли. Може би тази вечер ще се молим и ние за това. Псалм 51:11. Последния стих, наистина последния. Да не ме отхвърлиш от присъствието си, нито да отнемеш от мене. Откъде знае Давид за Светия Дух? Брати и сестри, да не отнемеш от мен Святият си Дух. Ние имаме нужда от Исус, за да дойде Святия Дух. Без Христос Святия Дух няма да дойде. Без Святия Дух Христос няма да дойде. Ние имаме нужда от Христос. Дойде ли в сърцето ми? Отвора ли вратата? Ще забогатеем като църква. А ако я държим затворена, Святия Дух няма да дойде в живота ни. Дано Бог ни благослови. Никога съдовете ли да не пресъхват. Амин. Свърших бе. Да благодарим на Бог и на нашия пастор. Сега нека да си справим. Ще изпеем песен 85.
нека да се помолим. Татко благи, в името на Исус те моля да ни простиш. Татко, ние сме толкова слаби, толкова празни и немощни, затова те моли, спрати Святия си Дух в сърцата ни. Татко, давай ни желание да служим на Теб, да вършим волята Ти тук на земята, като разнесем Евангелието навсякъде. Татко, ние сме голи, ние сме сляпи и нещастни, и ако Ти не се намесиш в живота ни да ни облечеш със Святия си Дух, ние ще бъдем слаби. Затова те молим в името на Исус, изпрати Святия си Дух върху Твоята църква. Нека да не бъдем бедни, но да бъдем богати с Твоето присъствие в сърцата ни. Помагай ни, като ни дадеш смирение в сърцата ни, като ни дадеш сърце неколебливо, което ще служи на Теб и на истините, които си ни оставил. Моля Те, Твоята защита да бъде над нас, над нашите домове. Моля Те, Твоят мир да бъде в сърцата ни и там, където ще отидем, нека да ухае на мир, чрез Святия Ти Дух. Оставаме се всички в Твоята ръка и Те молим, благослови животът ни в името на Христа. Амин.